Крю. Здравейте, вие гледате музикално училищна телевизия MUTV и Даскова по музика. И наши гости са от Крю. Здравейте. Една мечта на хаштаг и музикална училищна телевизия с бъдна. От Крю се при нас и аз съм развълнуван, целия съм настръхнал. Благодаря ви, че в този почивен ден дойдохте при нас. Той за нас не е почивен. И за нас нещо, ни точно правихме репетиция за САЩ, така че нали са вори почивен. Да го наречеме. Да. Аз ще направя нещо друго. Ще започна, а се надявам всички тези наши гости в нашето импровизирано телевизионно студио да са се подготвили. Защото те толкова много искаха, господине, открю. Какво друго мога да кажа един даскал, освен надявам се да сте се подготвили? Аз ви познавам от няколко години в ваше участие в Велико Търново, съм идвал да ви гледам. Уникален звук, уникален глас. Прочетох малко за вас и разбирам, че вие сте заедно от деца, което е нещо... 21 години станах тази година. Да. Как стана така? Ами стана, че да, аз и Васко се запознахме, когато бяхме на 3, защото имахме еднакви колела, в смисъл живеехме врата до врата в блока, карахме коньок, карбоньок, неговото беше зелено, моето червено. Да. И, то тогава имало само тези два цвета. Да. И всъщност така се запознахме с него, тогава сме заедно вече 30 години, в смисъл. Някъде на 7 започнахме да се интересуваме доста от музика, доста нещо ни гепи, като грип, дето се пее в едно парче. Да, отхвърнали Black Sabbath и Led Zeppelin тогава заразата. И така започна всичко, да. Познаваме се от 30 години вече, да. Заедно четиримата сме 20. Получихме заедно в началното училище, след това в основното. Когато пък Марти го преместиха от една паралелка в друга, т.е. в неговата. И мен ме заради с Марти. Марти трябваше да е барабариста на групата, само че не можехме да си купим барабани, не можехме да си направим, защото беше твърде сложно. Не, че да опитахме да направим. Тенджери. Продънихме една тенджера, да, много неща опитахме. Той дойде един ден на училище, завари на мене, нали, идвайки също, седеше на пейката, каза, бе, не мога да, няма да мога да си направя на барабани, обаче пък съседа отгоре има бас-китара, пък баща ми има една стара бас-апаратура, мога да стана басиста на банда, аз му как супер, говори с вас и да почваме. Той ден всъщност Марти отиде на първия си урок по бас-китара при баща му на Васко, който пък малко свири на китара. И примерно година по-късно баща му на Васко отиде при баща му на Бонзи на гости, бяхме се виждали, те заедно пък техните бащи са свирили като тинейджери. Заедно във Вашо чу Бонзи да свири в мазето и се прибраха... В мазето звучаха барабани, да. Там са обикновено приятелите на музиканите, не? Да, точно. На другия ден ми се обади по телефона и каза, пичваме на мен барабани с тиманата. И на 1 август 1998 година Бонзи дойде за първата репетиция и тогава аз и Марти всъщност за първ път се видяхме с него и се запознахме. От тогава броим. Да, и от тогава сме заедно. Това уникално, наистина не са много групите, които, нали, говорим сега 30 години, 40 години, но те са с по едни периоди, по 2-3 години почивка. Да, но затова пък виж колко бързо ти разказах историята. И сега какво ще правим? Има ли си конфликтите между си? Винаги, постоянно. Всеки ден. Всеки ден се спори за нещо. Едно семейство. Да, на нас Бонзо ни, че израснахме заедно. И каквото е било да се напасваме, било като сме били на по 11-13. Свикнали сме си с и от тогава вече чертина свикнали. Иначе за каране, смисъл, елате да видите сега какво се товарваме в Великотърново. Ако имате нужда от помощ. Бонзи обикновено е неовикване, защото той е най-малки и ние като по-големи. Винаги е най-вилен. Той е най-слабите, какъв не е. А как започнахте ли да се занимавате с музика? В смисъл, добре, Led Zeppelin, Black Sabbath сте ги чули и решихте да свирите или родителите ви подтикнаха? Вкъщи имаше
Една акустична китара, една стара урфейка. Не знам дали сте виждали урфейки. Вкъщи има една така. Да. Смятай какво става. И вермона. Колко сме устарели вече. Не знам дали ще е това. Там бяха лампови? Не, казвам го, защото в днешно време вече можеш да си вземеш някакви малко по-нормални инструменти от това, което беше преди, което е супер най-накрая, нали, и при нас да има нещо такова. Да, вие всъщност няма как да си спомняте, но когато ние започнахме, реално погледнато разполагахме с Кремона и Орфей, Вермона като апаратури, които част от тях не бяха лоши, но реално бяха адски трудни за намиране. И всъщност достъпа до музикални инструменти, до струни, до кожи, до както си да чухте, че... Нямаше толкова много неща. Всъщност до там бяхме стигнали, че бяхме решили да си направим сами барабани, защото нямаше къде да намерим. Нямаше интернет. Да, това е много важно, че нямаше интернет. Понякога това помага, защото почваш да слушаш едни касетки. Да, всъщност... Ние така започнахме. Това движение от касетката. Сони, на което касетофонче Сони, като още по-малък ми пускаха приказките за Лукчо и така нататък. Въпросното Sony касетофонче остана в моята стая. Аз така попаднах на касетките на майка ми и на баща ми, които бяха Black Sabbath, Queen, Led Zepp. Назари Тим Шенан. Щом ги чух тези неща, това нещо, което казах, не се зароди просто тази музика. Това е 90? Ами, бил съм втори, първи. Значи, началото на 91-а. Значи, добре, че не са имал чага касетки тогава, че ако си попадна... Не, нямаше тогава ми... Не, че по рейсовете, за съжаление, не се слушаш. Ема то се слушаше сръбско, не го казвам, защото пак да нямаше по фон тогава. Както и да, но така започна всичко. Имаше една китара вкъщи, в която аз опитах и опитах се да интерпретирам Child in Time на Deep Purple. Това си го помня до ден днешен. Слушах и си викам, и се опитвам, нямах никаква идея. Баща ми се прибрал от работа и вика, не така. Тука вика, не е зле, ма тука вика, еди как си, бе. И вече им знаех тези три тона, но чувството беше велико да усещам, че свира с... Само свириш с бандата, което е жестоко. Ти си част от бандата. Да. И така започна всичко. Запознахме се с Васко. Ние вече се познавахме. Да. Аз след сблъсъка с коле. Да. И размяната на застрахователните. Всъщност аз трябваше да свиря на китара, също като идеята беше той да ме учи мене, защото баща му го учеше него, той трябваше да учи мене. Да. Баща ми показа първите... Той ми даде старта, акорди. Не съм ходил, той ми каза, оправи се. Да. Имаш си уши, слушай си касетки, преди послух и се оправи. И при положение, че няма интернет, където сега казва, трета позиция, пета страна. Не, гадай всичко послух. Ами, слушаш и се опитваш да интерпретираш, както когато разказваш някакъв виц на някой, то е същата история. Нали, запомнеш дадената история. Да, тук говорим за тонове, за музика, но то няма нищо опасно. Еле пък, когато човек е по-млад, смисъл, по-опасно виждаш тези неща. Ти се забавляваш. Нали, идеята е да се забавляваш. Това нещо да е приятно. Извадиш нещо грешно, пък може да извлечеш някаква полза. Ако се чувстваш добре от това, което правиш и ти прави доставате удоволствие и се чувстваш супер, това е мотивът. Ви кажа, че едно от най-великите изобретения тогава, които имахме, беше така наречения 8-bit beat, който от голяма част от вас сигурно не са и чували за такова нещо. Това беше на касетофоните или на CD-плеерите по-късно. Беше адски газарско да имаш CD-плеер с ABDP. Това означаваше да му зададеш точка 1 и точка 2 и той като стигне от 1 до 2 да върне обратно от 1. Това улесняваше ваденето на музика, защото иначе трябва да превърташ ръчно което. Помня, че за едно интро, такъв, мисля, че беше на Adam Nitty, по-напредно, нали? Ми отнял около 4 часа за 10 секунди да успея да извадя 10 секунди. Да, с по-трудните неща е трудно, но това е супер. Но ти можеш ли да говориш? Бяха свикнали на касета да си намираш парчетата, толкова да си добър, като превърташ, че като търсиш четвърта песен, да знаеш кога да спреш на касета. Но то става един навик. Не е като сега да натиснеш 1, 2, 3, 4 и тръгва, нали? Казвам го от гледна точка, че желанието е най-движещия фактор във всичко. Когато искаш да направиш нещо, наистина искаш да го направиш, намираш начин и го правиш. И желание, има ли желание? Да. При мен, това е нещо, което той точно зачекна, нали, че се чувстваш, че свириш с бандата. При мен се случи много по-късно, защото барабаните са много по-шумни от касетофона. И аз песните ги вадих, слушам и после свирам. И си представям
какво се случва. Пак слушам, нали, и понякога си правих, нали, пускам касетофона, свира, ма аз не го чувам касетофона, какво прави, спирам добре на време, добре, на време съм. Сега вече, нали, имам слушалки за барабанисти и гадири. Баща ти ли ти помогна да, да свириш на барабани или? Еми то стана... Не може да не ти показвал първия бит. Той. Защото показва той не е бил гост, между прочим. Той е бил наш гост, така? Показвал му едва бит. И е казал, че е бил първо барабанист преди да ми казва. То беше цял един процес, така да го нарека, защото първата си коли съм я скъсал на 5 сигурно. Още... И си бъркнал с това си. Не, бащата по купони, нали, свири на китара и на децата ни даваше един барабан да дъним и ние. И толкова ужесточено сме дънили, че един път отиде ми как, тати, кожата се скъса, нали, тя сама. И след това подобне Бузбан тогава свирих с един барабанист Левичат, Божо Тренков. И помня, че на него му досаждах на всеки концерт да му помагам с барабаните, нали, да ги носим. И един хубав ден реших да си опъна барабаните, които имахме в мазето сам. И се справих доста добре, само че наобратно, защото барабаните за левичара не са наобратно и бащата тогава ме спипа. И какво правиш, бе, тук? Пъм си барабаните, нали? И така, и ми каза, нали, не го гледай Божо, трябва да ги опънаме така, нали? И ми показа един бит и ми каза, тук броиш до 4 и свириш, какво си? Ти си, давай. Ти си. Аз трябва да така, той е уникален бащето с децата, той идва тук в Велико Търново, срещали сме се. Наистина уникално отношение има към тях. Това, което разбрах е, че казвали се каскадьори, и после известно време сте свирали с вас в кръпката. 7 години. Това сигурно е голям опит. Адска школа. Да. Говорим за днес свириме, примерно, в зала 1 на НДК, утре сме на стълбите на читалище Еди Кое си в генерал Тошево. Примерно. Точно това, което, нали, един музикант няма да че некъде. Той си е музикант. Ами да, оттам научихме точно такива неща, че няма значение къде си, важно е с кой си първо, какво правиш и как го правиш. Няма значение колко хора са дошли и дали са дошли някакви, но ти си музикант, пътуваш, никога не знаеш къде, какво ще ти се случи, дали ще има хора, дали няма да има хора. Дали ще стигнеш. Да, но това е. Стигнал ли си там, започва свирането, който е там, заслужава, щоби дошъл да те чуе, да посвири за него. С кръпката нямахме, може би имахме една или две репетиции, годишно нямахме репетиции. Там, само преди записа. Там всичко се случваше. Да, това беше много готово. Нещата се случиха последния начин. Ние имахме, да кажем, един репертуар вече натрупан от 40 песни. 2-3 репетиции за едни 10 така по-основни прочета. Да. И нещата се случиха последния начин. Излизаме на сцена. Имаше 5-6 прочета. Кръпката казва към публиката, кое е следващото парче. Някой изкрещява нещо отдолу. Той казва, ти къде се седми за тази песен? Бандичка Ла Минор. Започваме. И започваме. Това беше репетицията, се случваше на сцена. Ла Минор, при което, нали, аз вече бях се научил да преписвам акорди от Васко. Той гледаше кръпката в ръцете, аз го гледах него в ръцете. Свирих на пиано тогава. И така свирихме общо взето. Всъщност първият концерт заедно беше в студентски град около декември, мисля, някъде. Беше ли зимно, беше много студено, някакъв клуб огромен, който отдавна не съществува. И всъщност тогава беше някакъв общ концерт с повече артисти и точно, нали, от тогашното подуване Бузвенци се бяха разпаднали и бащата са такъв, ей, как те ще свират цели банди, аз сам с китарата, нали са да ме поканили. Айде да ги свирим заедно 4-5 парчета, вие ги знаете, нали? И всъщност без репетиция за първ път, ние май си ги бяхме присвирили толкова дълбоко, не помня. А вашето първо участие като група, помните ли го? Да. Като ученици ли бяхте или? Стълбите на театър София, 99, даже дали не беше и 8 още. 99-та за първи юни, мисля, че може би 99-та година беше. Първото на стълбите на театър София в Парк Заимов.
Да, да, бяхме ученици, бяхме на по 14 годишна възраст. Това е първото официално, видиш, имаме на първото ни свиране, беше също на Бонзи за неговата 8-ма година. И на моят рожден ден сме свирили вкъщи, но първото вече официално за пред хора, с постер, на който пише каскадьори. Имаше и беше а, този, имаме, да. А в същия този парк, около 200 метра по-надолу, беше първото ни участие, на което получихме хонорар. Тогава свирихме отново нещо от сорта на 1 юни или така нататък. Помня, че изкарахме по изкарахме 50 лева като група. Тогава това беше по 10 кинта на човек с 10 кинта за бензин. Нещо за бандата сме купили. Да, не, тогава си ги изхарчихме. Мислиш ли? Помня, че си ги изхарчихме тогава, да. За пасте торта. Това ни бяха първите пари за? И... Пасте торта. Родителите ни тогава ни казаха, че трябва да си ги похарчим за нас и смисъл нали да се почувстваме, че сме изкарали пари от свиране. И естествено ги изхарчихме за сладолет. И там колички блъскащи се и разни... Ние, между другото, искаме да ви кажа, че до ден днешен обожаваме с блъскащи. Ма как хубаво? Като винаги трябва да живее в нас, защото иначе... Ами ще останете изненадани всъщност колко сме инфантилни на моменти. Престрашихте ли се вече? Откъде е открил името? А, това беше една изключително глубоблъсканица. Да продължи доста време, няколко месеца, докато си харесваме. Докато си харесваме, имаме. Защото ние, нали, като каскадьори, текстовете бяха на български. Да. Ама музиката почна да се втвърдява повече и ни звучеше да е по-като на английски. Почнаха да нещата да отиват към английски по-твърдо. И са не върви същото име, с почти различно, нали, всичко отдолу. И беше голямо глъскане. В смисъл, никоя сериозна банда не може да се казва каскадьори. Да. И това го осъзнахме 10 години по-късно, след като си бяхме харесали това име, защото когато се кръщавахме, бяхме на буквално хлапета супер малки. Всъщност каскадьори идва от една автомобилна катастрофа, която преживяхме на път за репетиция. Баща ми ни казваше, с майка ни имаше полско фиатче, може би знаете. От мънчките? Да, полския фиат е малко по-малък от тази маса. С комплект на романи бяха върни. Стана катастрофа. Отказах му спирачките, за жалост никой, т.е. за щастие никой не пострада. Не се знае дали не. Баща му нямаше шофьорска книжка, смисъл да не си я носеше тогава. Бяхме стигнали. Аз тича до студиото да я взема, за да му я върна обратно и така нататък. После си казахме, нали, какви сте каскадьори, какви сте каскадьори. После баща му обаче, да. Страшни каскадьори, каскадьори. 10 години по-късно съзнахме, че няма да стане с това име. И всъщност беше много странно, защото в един момент всички почнаха да говорят за новата банда Откри, която вече беше на 10 години. Но да, беше определено един рестарт. Но името... всъщност Васко му хрумна това нещо, като идея. Дали си го превеждате? Да. Освен, че означава и нечетен, означава странен, нали само го споделя. На български най-точни превод може би е странен екип. Приличаме на странен екип, но ние сме странен екип, наистина. Доста различни хора сме, също време, но имаме много общи неща. И вярваме в една и съща идея и смятаме, че всеки запален в музиката фен, в този бранш, в който сме ние, да кажем рок, метал, блуз и така нататък, това си е едно общество от хора, които се чувстваме добре, винаги има какво да си кажем и слушаме едни и същи неща. Една от причината, заради която има какво да си кажем, защото сме фенове на едно и също нещо, един стил от музика, грубо казано. Въобщето това е идеята на името. Слага под общ знаменател, да кажем, до една степен всички нас, всички ние, които обичаме рок, метал, блуз музиката, джаз музиката. Пазителите на доброто. Кипс. Въпреки черното. Да. Въпреки черното е веково. Някой нещо друго? Умърим. Аз ли? Давай. Как ви... Това си измисли да речем това. Как измисляте една ваша песен, като смисъл с какво започвате, текст,
примерно барабани или първо си избирате тоналност? Ами, хващаш инструмента, обзедно тръгва от китарата, т.е. при нас. Да, защото сме една китара, една соло китара. На... Хващаш инструмента, аз лично за себе си мога да кажа, никога не знам къде се намирам и не мисля дали тонално съм в сол, сол диез или си бемол, за мен няма никакво значение. Просто се забавлявам с инструмента и търся нещо, което да, да ми е интересно. Да кажем, че това е зародиша на според мен на една идея, оттам да кажем, че това нещо се превръща в някакъв риф. Няма да пея наш риф, да кажем, че съм дал идеята да, да направим From Home the Bell Tolls, което не е нашо. Имаш рифа. Примерно. Правиш един риф, оттам вече стигайки, предлагайки този риф на останалите. На останалите, вече стигаме до някакво решение, какво ще се случи с тази идея. А, почваш да си ходи... представяш на къде искаш да отиде това... Да. Оттам стигаме накрая, отвено пишеме текстовете. Текстът обикновено е накрая, да. Обикновено първо идва мелодията, която, да, нали, да представяш си дали това парче искаш да бъде по-агресивно или по-тъжно или по... как да кажа, весело не е нашата сила, но оттам се опитват различни мелодии към въпросния риф. Представяш си дали, дали ти се пее на този риф или примерно искаш този риф да остане инструментален, а да пееш на някаква друга част. Или примерно аз му казвам, да кажем, добре, нека това да бъде инструменталната част, т.е. интрото или така нататък. И сега си представям, да кажем, да влезат акорди или да влезе някакъв двойно по-бавно темпо или двойно по-бързо или така нататък. Нали, това вече е усет на това, какво, да кажем, на мен ми се иска да изпея. Всяка идея, да, опитват се, да се опитват всякакви варианти на парчето. Затова, примерно, днешно време е супер лесно да, да го правиш, защото с помощта на компютър реално можеш да запишеш различни части и просто да ги смериш. Докато в стария вариант просто трябваше да ги пресвираш отново и отново и отново, докато стигнеш до това да си кажеш, а да, да, сега ми харесва. Само че, нали, този момент обикновено в стария вариант настъпва 6-7 часа по-късно, когато вече мозъкът ти изпушил генерално и въобще нямаш никаква идея дали ти харесва или не. Но момента, в който имаш вече музиката и някаква мелодия, започваме да я доаранжираме парчето, да експериментираме с нещо. Нищо не е приключило, докато не се издаде албум. Да, всяко решение е предпоследно. Създаваш някакво настроение, буквално е това. Музиката е настроение. И се водиш, виждаш тия фактор е това, което ти е в ръцете, визирам китарата и това, което излиза в нея, в случая баса, барабаните. Това са някакви настроения, които трябва да, да почнат да работят добре заедно. За пеенето, например, понеже на мен лично винаги ми е било адски странно да пея с на-на-на или така нататък. Винаги си представям някакъв текст в главата, т.е. искам да чуя някакви думи, които стоят зад мелодията, защото ударенията, твърдостта на, на думите, твърдостта на определени звуци, те откарват към съвсем друга ритмика, друго, да всъщност самата ритмика на, на мелодията идва доста често от текста, не от това точно как искаш да изпееш извивката и така нататък. И затова първоначално винаги парчетата са на, ние го наричаме унгарски английски, защото ние пишеме на английски език, но да, понеже в началото естествено не знаеш точно какво искаш да кажеш, винаги има този момент на унгарски английски. Той е наследен от, още от старите времена на България, когато нямаше интернет и така нататък и всички си интерпретираха английските текстове с... Важно да има грешка в устата. И така. Интересно е, че някои парчета си идват директно с част от текста, примерно Fallen Down. Да, има много такива случаи. Това на Fallen Down винаги от първо изпяване е било Fallen Down. Всъщност сега, другата седмица, излиза едно парче, което е акустично, пак към акустичното интро, което е In Time. Събрахме се за един ден и си казахме, искаме да напишем една песен за един ден и да я запишем. И да заснемем. Събрахме се, всъщност идеята тръгнахме... Има кадри от това правене, ако ви е интересно, може да го
да го проверите, като го пуснем. Тръгнахме със съвсем друга идея. Снимахме се през цялото време, това ми е мисълта. Доста късо ще, но може да се добие някаква представа как е минал този процес. Но идеята беше всъщност да заснемем видео, лайв видео, т.е. свирайки една от нашите акустични, едно от нашите акустични прочета I'm Free. Обаче се събрахме в студиото и бяхме решили, че това ще е ден за почивка, просто искаме да правим музика и нищо друго. И тогава Васко каза, план А, снимаме видео на I'm Free, план Б, пишем едно песен. One Day Challenge. И си казваме доста оптимистично, имайки предвид, че едва след обяд. Тръгнахме от една китарна идея. Той имаше стара негова китарна идея. Започнахме да дяваме. Седнахме да, по същия начин, по който ви разказахме до момента. Малко с бълзи, малко трима, малко четирима. Докато се опитваме да измислим кое ще е припев, кое ще е куплет и така нататък, благодарение на унгарски и английски отново, се роди, всъщност запяхме текст, нали, такъв In Time. Аз се върнах и му казах, викам, парчето ще се казва In Time, и, защото е супер готина тема за писане на текст и много лесно ми дойдоха идеи какво точно бих написал за такова нещо. И към 10:30 вечерта имахме готова завършена песен с аранжимент и всичко. Да. Започнахме да правим сетъп за снимките и някъде около 4:30-5 сутринта бяхме готови с... Да, изсвирихме 12 тейка, парчето ще бъде изцяло на живо. Един тейк, един от тези. Всъщност, примерно тейк номер 11 или тейк номер 12 беше този, който ще остане. Да, изсвиране на живо, няма... Един ден, една песен, един тейк. Да. Интересно е. Готино е. Това са много готини неща и беше готино чувство за нас като банда, дори и след толкова години да направиш нещо такова. Е много готино, без да си, си имал подготовката, без да си го мислил, без да си го планирал нещо спонтанно, което просто решаваш да го направиш. Имаш варианта да не стане, имаш варианта и да стане. Най-готиното е това, че да, всъщност 21 години по-късно, вместо да усещаш умора от това, че си от 20 години с тия хора, от това, че правите това нещо толкова дълго и така нататък, всъщност колкото повече време минава, толкова повече ти си иска да го правиш и толкова повече заряд имаш за това да го правиш. Доста интересно. Толкова по-лесно ти е всъщност да го правиш, което го прави още по-весело. Все по-интересно става през годините. Едни неща съм виждал, да кажем, като поглед за себе си, след една година други, после други. Само откриваш различни цветове, все едно, като си бил на 7 си знал само един цвят, черно, като си ставал на 8 вече си знал зелено и червено. Винаги има някакви цветове за откриване. Да. Много е пъстро и готино. Музиката е страшно пътешествие. Само за една скоба, как пишете текстовете? Завършвате, знаете английски перфектно или имате някой, перфектно не са който после минава през текстовете да детектира? Нито знаят ноти перфектно, нито английски перфектно. Знае доста добре английски, със сигурност, нищо, че така казва, за разлика от нас. Бълзи са... Те знаят също много добре. Това съм си мисля, че се оправят... Те се оправят, за да сме са свободни. Аз съм по-литературния англичанин. А вие какво сте завършили? Какво училище? Различно? Какво ли не? Аз завърших, нали, отделно от основното образование, средно образование, хуманитарна паралелка с английски език. Посещавах курсове по английска литература по собствено желание, в смисъл за щастие моите родители. Да, моите родители приема никога не са ме бутали да правя това или да правя това. Оставяхме да се оправим и да решавам само какво ми се прави. Бях се записал на курс по английска литература, беше много интересно. След това завърших на гимназия, аз влезнах в фотография, след това се преместих от фотография в музика благодарение на един диригент, който беше в университета и каза, ти си луд, не може цял живот да си музикант и да не завършиш музикално образование. Аз му казах, че не ме интересува музикалното образование, защото така или иначе всъщност ние сами си намирахме това, което ни беше необходимо и някак си не... Бяхме стигнали до такава ситуация, може би всички, че толкова години го правихме това нещо, толкова, не че са ужасно много, но не са и малко. От една невръстна възраст, от 7 годишни почнали,
занимаваш се с музика всяка година. Музика, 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 музика. Тоест, каквото и в един момент да тръгнахме да правим, май просто от само себе си решихме да дозапишем музика, защото така е, че това го правихме постоянно. Независимо какво сме учили. Нали, кой биология, кой какво друго в основното и в... По време на висшето образование, всъщност те всъщност влезнаха с тон режисура. Само че закрих университета. Това беше за да... Това беше за да избягам от казарма. Трябваше да избягам от казарма. Аз беше за да има това е супер специал. Беше много трудно на времето тон режисура. Само че закрих... Акустика ли беше? Акустика ли беше? Адски странно беше, че по време на това нещо, всъщност записахме и първи албум на От Крю. И го записахме в едно столично студио, само че не бяхме доволни от резултатите. По време на миксинга на албума също така ни свършиха и парите, защото ние самофинансирахме всичко сами по това време. Как че сега? Да, не, но имам предвид, че сега тогава групата ни всъщност не бяхме съвсем началото и въобще нямахме, нито имахме толкова концерти, нито успявахме да продаваме билети и така нататък, за да можем да го финансираме. По някакъв начин успяхме да се оправим. Тогава всъщност си взехме траковете от студиото и решихме, че ще го направим сами. Тогава беше старта, когато пък аз започнах да се занимавам с тон режисура паралелно това. Те се кандидатстваха в консерваторията всъщност и тримата по различно време, но и тримата ги приеха. Ето, после бяхме в един курс с конзерватория. Да. Защото гледахме се да се движим заедно във всичко, каквото правим и да сме в една насока всички. Да, Васко и Марти завършиха математическа паралелка в 68-о. Внимавахме като... да не се разделяме. Да, в смисъл, те бягаха от училище, за да правят песни. Аз им пише домашните, за да могат след това да ги представя в училище. Доста домашни. Специално на мен доста домашни. Нещата се случваха, ало брато, абе напиши едно есе на тема, еди какво си. Аз друго искам да попитам. Вие сте много успешна група. Клубна е. Дефинирайте успешна група. Популярна. Дефинирайте популярна. Известна. Мисля, че сме успешна група, наистина, защото оцеляхме 20 години. Имаме група. Заедно сме и правим това, което обичаме, затова бих казал, че сме успешни. And that's what it takes. Just let it all be.